Понякога едно докосване стига, за да пробуди векове с един дъх. 1230 година. Една битка. Едно решение и България се превръща в най-голямата сила на Балканите. Това не беше просто победа. Беше възвръщане на честта. В този миг България стана сила. И доблестта бе нейния скиптър. Вятърът носеше тътен. Не просто стъпки на коне, а ехо от съдба. Там в хаоса на стомана и вик се изкова сърцето на един народ. Цар Иван Асен II не беше просто войн. Той беше знаме, път, изгревът след тъмата. Той можеше да избере отмъщение, но избра великодушие, не убивайки Теодор Комнин, и създаде легенда. Колко малко е нужно, за да се промени съдбата на цял народ. Един избор, една искра. Историята се пише не с меч, а с прошка. Ние не просто принадлежим на тази земя, ние носим нейната сила. Аз съм Илея Нова и аз вярвам, че величието започва там, където си позволим да го носим.